Shadow King, Shadow Boy. Снимаме в момента в Готмука. Hide and Seek. Тук някъде Hide and се Seek. заврахме навътре. Да знаеш, че този сървър е български, ако не знаеш, ще има ето в описанието, ще има това. Ще има YouTube канала на този приятел. Не знам на кой му Shadow Boy, а пък YouTube канала на Shadow King. Няма да. Ей, тук започва. Не, лад, дик има 9 човека. Аз точно за там говоря. Аз мога да цъкна. Ейта. И хай той мапа е гаден, бе. Ама изглежда да готин и да, май не може да излезе навънка, само вътре. И тук нека се скина просто, снимай го. О, даже май се е намокри. Даже май... Ця после. О, кют. Хайдърс, бързо напусни Хайдърс. И то. Фък, аз съм енчантинг типа. Аз съм енчантинг типа. Благодаря сега. Може ли да се изкри? Аз се скрия в някоя лодка. Аз се скрих на перфектно. Аз не съм енчантинг, аз съм дърво. Пак? Не знаех. Ти си крафтинг тейбъл. Не си ли крафтинг? Не, аз съм обикновено дърво. Аз така си намерих най-хубавото място. Едва ли само за подозрят бързо. Ако може да подозрят, цъмпи им далата. Сериозно ли? Вече ме заподозряха. Аз съм тук. Аз тук си бягам най-спокойно. Аз тук си бягам също. Аз тук си бягам най-спокойно, човек. Ама при мен не е спокойно. Аз искам да ви залаги. Ама фъгът има стрелят. Те са ме стреляли. А тук къде има място за дърбова? Не знам. А къде има място за енчантинг тейбъл? О, ей тук. Цик, представя си ли си още 8 минути и половина да бягам? Събъде такова. Не, честно дума да се получи. Не, аз тук няма тук. Аз тук си бягам просто на теб. И аз. А така ме стреляха. Уй, колко човека спанаха тук. Ако знаеш само къде съм, че те снимала на нея. Аз тук си бягам най-спокойно. Знаеш ли колко човека ма годят, бе? Не ще да знам. Ама трябва да остане. Колко? Няколко милиона. Айде сериозно къде колко? Не знам, вече ме убиха. Да всичките хора ма гониха. Май си... Всички хора ма гониха ми. Какъв хайдър съм видял? Окей, намери къде да спря. Тук никой няма да видим. Това са минути. Опа, това е бил истински крафтинг тейбъл. Аз излях всичките сили върху един крафтинг тейбъл. И сега ако се хвана. Аз се опитам да изляза навънка. Много ми залаги от тия. Никой не го е да види, човек. Еба си готиното. Аз съм на някаква тераска. Аз скочих тук с този тераса. Не умря ли? Не. Тук май няма фал демидж. Да, няма фал демидж. Човече, аз съм махнат от тази тераса събър. Пак видяха накрай. Не съм. Ама човек некъв май били с спидхак, може да ма настигне толкова бързо. Показва се отжади изведнъж. Ма настига си даже по-бързо. Даже ма Аз я размина. намерих си идеалното място. И аз. Чакай, моля ли да сваля? Ама фак. Да влизаш с някой без армър. Аз съм на почивка. Бягам. Аз съм си на почивка, те да работят. Никъв даже ма цели. Аз си направих селфи. Майка ти, бе! Това?
има спидхак. Нали, аз казах един си има. Един остана това да не си ти. Двама горе. Всички ти, освен мене, могат да гонят. Аз съм си на почивка. Трима Виждам. гонят. Видяхте Трима ли? гонят. Трима. Фак. Чек, ти видя ли ма мене? Ти видя ли ма мене? Хора, умря. На почивка. Не му за да ме удари. What the fuck? Как победих? What? Еми, хора, това ще бъде... Си, пиш ми, че аз нямам победи, нали? Ние двамата сме имали победи. Елатко ще спирам футбол. А, къде си? Ето. Ай, на това. Е, тук ме трябва да започна. Аз се гледам насам след като спрес. И хора, това ще бъде... Ще правя доста проект на Hide and Seek. Това е първата. Много да ви харесва. Абонирайте се. Чупете лайк бутона. Абонирайте се за да вижда мене. И довиждане.